Здравей, Галина Николова, студент, икономика. Нали? Точно така, здравейте. Галина, какво не знаем, макар че живеем заедно, ние за ромите в България? Аз смея да твърда, че вие, нали, това разделение аз не го приемам на ние и на вие, но то е факт, има го. Не смея да твърда, че ние живеем заедно. Защо? Защото ние, ако живеем заедно, няма да има този въпрос какво не знаем. Щом има този въпрос, значи ние не общуваме, не обменяме информация, вие не ни разпознавате като култура, нямате достъп до нас, както и ние до вас. Има някакво разграничение. Щом има ние и вие. Ти чувстваш ли се, има ли случаи, в които ти се чувстваш по-чужд, когато си тук в България, отколкото когато си извън страната? Пътувала ли си извън България? Да, пътувала съм в няколко страни извън България. Честно да ви призная, има такива случаи. Макар че съм гражданин на България, аз се чувствам като квартирант. В смисъл такъв, не се чувствам пълноценен гражданин в собствената си държава. И мога да ви дам един кратък пример. Аз съм студентка в Югозападния университет и съм направление икономика, което означава, че в това направление имаме лекция около 200 човека. И един виден преподавател с много образование се позволява пред всички 200 човека, който преподава основи на правото, да всява расизъм. Той постоянно говори против циганите и постоянно дава анонси на това те колко са долни, мръсни, чергари един вид. А колко студента сте в този поток, в този курс? 200. 200. А колко от тях са представители на ромската общност? Аз не знам с точност колко са, защото дори да има повече, аз знам за себе си, за другите не знам, защото много хора, които са от ромски произход, се крият точно заради този факт, защото преподавателите имат негативно отношение към тях и това е риск те да имат по-нисък успех. И как се справяте в тази ситуация? Реагирала ли си по някакъв начин? Лично аз съм реагирала, да, прекъсвала съм преподавателя, станах, изправих се пред всички и казах, че не е етично той да преподава основи на правото, да не говори за равенство, права и свобода и в същото време да сява расизъм сред другите и му казах, точно заради това ние не може да се интегрираме, защото ето аз съм тук, студентка съм, уча, ама вие говорите против мене, че аз съм чергарка, че съм мръсна, че крада, обаче викам не е така. И всички мои колеги, които знаят, че съм циганка, и когато вие повдигнете за този въпрос, се обръщат към мен и ме гледат. Какво ви отговори той? Комфортно. Той се извини пред всички и естествено той не очакваше, поздрави ме за смелата реакция и разбираше се клиширането, но вие сте изключение. И аз му отговорих, че аз не съм единственото изключение. А ти чувстваш ли се като изключение? Не се чувствам като изключение, защото абсолютно има много интелигентни хора сред нас, които са се доказали, имат образование. Точно с това казваме, че ромите са съграждани с неизползвани възможности. Защо? Защото сред нашата етност има както студенти, както журналисти, така и адвокати, и доктори, и учители, и спортисти от всяка сфера именно. Обаче това, че е ром, го ограничава да се докаже. За какво си мечтаеш? Какво мечтаеш да правиш един ден? Мечтая си да вляза в политическият живот на България и да променя нещата.